избрахме група от високо оценени, сравнително евтини, вградени модели, които са надежни, загряват бързо, чистят се лесно и правят готвенето абсолютно удоволствие. На първо място идва много силно предложение. От Bosch моделът предоставя не само надежността на марката, но и модерни технологии за пасивно и активно самопочистване, предоставя обем от 66 литра и диапазон на температурата от 50 до 275 градуса. Стъклото на фурната е изработено от сплав, която го предпазва от загряване по време на работа. Функция за бързо затопляне и 3D конвекция на въздуха за оптимално разпределение на топлината до 3 нива едновременно. Сладките и солени храни могат да се готвят едновременно, без да се смесват вкусове. EcoClean Direct е специално покритие от микрофини керамични сфери на задната стена, което разгражда мазнините, докато печете. Екстра бонус за любителите на пица е режим, специално за нейното приготвяне. Ханза са една идея под Bosch в иерархията, но това е отразено и в цената. Като качество са много близо до по-високите класове, неслучайно в класацията ни имаме 3 от техните фурни. Тази е най-евтината от тях и втората най-евтина фурна за вграждане в този списък, като по-евтина е единствено фурната Arctic. Този модел е с обем от 62 литра. Разполага с 8 функции за готвене. Функцията за 3D конвекция осигурява оптимално разпределение на топлината и постоянна циркулация на горещия въздух. Нагрява до 150 градуса за 4 минути. Има грил режим и функция за размразяване. Емайлирана повърхност улеснява почистването на вътрешността на фурната, а рефлективно стъкло във вратата значително намалява нагряването на външната повърхност на вратичката на фурната. Тази фурна Whirlpool разполага с цели 73 литра обем и самопочистваща функция, чрез пиролиза. Функцията Шесто чувство предоставя 30 предварително зададени рецепти, като автоматично регулира температурата и времето за приготвяне на храната. Ready to Cook функцията разпределя горещия въздух така, че не е нужно предварително да загрявате фурната. Фурната може да готви едновременно на 3 нива, без да смесва миризмите, а пиролитичната технология превръща остатъците от храна в фурната в пепел така, че когато се охлади можете да почистите фурната лесно, само с мокър перцел. Този модел на Ханза в много отношения си прилича с предният им. И двете фурни имат функция за 3D конвекция, за оптимално разпределение на топлината. Загряват за 4 минути. Имат грил режим и функция за размразяване. Този модел също има емайлирана повърхност за лесно почистване и Cool-Door 3 стъкла на вратата за защита от нагряване. Максималната температура на нагряване е 280 градуса. Единствените значителни разлики са във външния вид на самата фурна и капацитета, като тук той е малко по-голям – 65 литра. Предложението от Arctic е най-евтиното в този списък, но причината за това може да се хареса на доста хора. Фурната е изцяло механична. Това значи, че много малко по нея може да се развали. Друг бонус е по-големият обем, в сравнение повечето други фурни от списъкът ни. Фурната има грил функция и механичен таймер, AquaDrop Clean системата позволява бързо и ефективно почистване на фурната чрез поставяне на съд с вода вътре. Негативите са, че има само 4 режима на готвене и липсва вентилатор. Подобно на другите фурни за вграждане, Ханза и този модел с ретро дизайн притежава функция за 3D конвекция за оптимално разпределение на топлината, Cool-Door 3 стъкла на вратата, загрява за 4 минути и има емайлирана повърхност за полезно почистване. Тази фурна има 10 програми и солиден капацитет от 66 литра, но не това е важното при нея. Визията я отличава от всички други предложения. Дръзкият дизайн ще привлече толкова хора, колкото и ще отблъсне. Определено не е за всяка кухня, но си заслужава, ако пасва на стила ви. Това са нашите топ 7 фурни за вграждане. Надяваме се, че това видео ви е помогнало да намерите перфектната фурна за вашите нужди и бюджет. Линкове към всички фурни може да намерите в описанието. Ако имате въпроси, оставете ги в коментарите подолу. Не забравяйте да се абонирате за канала ни за още ревюта на технологии и съвети.